И така, само преди да започна това видео, искам да ви кажа, че в обработката му ми помогна VS Gaming, т.е. Васето, така че ако не сте се абонирали за него, можете да го направите. Другото нещо, хора, което исках да ви кажа е, че ако това видео събере 30 лайка, правя втора част. Също така, искам да ми напишете долу в коментарите на кой друг отбор да направя и ще го направя. Така че да, сега се настанете удобно и ви пожелавам приятно гледане.